както съм дал темата богословието на апостолските мъже или учениците на апостолите. В тази връзка ще се опитам да направя едно важно разграничение, тъй като в този период, за който говорим, след втората половина на първи век, първата половина на втори век, можем да говорим за три типа текстове. От една страна имаме безспорно авторитетните новозаветни текстове, които са дело на апостолите. Имаме една група текстове, които се наричат съчинения под апостолско име, които обаче са различни от тези, които виждаме в новозаветния словник, и се смята, че са дело на апостолите по традиция, но в крайна сметка никто установява, че по-скоро са едно писмено отражение на апостолската проповед, което е била устна. И третата група е съчинението на апостолските ученици, така наречените апостолски мъже, които вече откриват в един малко по-късен период в първата половина на втори век. Ще се опитам да направя разграничение между тези три текста и да изтъкна в крайна сметка приноса на съчинението на апостолските мъже, тъй като в, можем да кажем, западната историко-математическа школа от 19 и 20 век, те в доста висока степен са подценявани, именно защото влизат много близко до новозаветните текстове и са останали някакси в сянка ден. И според мен са ли наистина сериозно подценявани в съвременната наука. Написаните от Христовите апостоли на новозаветни книги са плод и достояние на християнските местни църковни общности, т.е. на единната Христова църква. Те са създадени за да обслужват нуждите именно на тази общност, най-вече богослужебно мисионерство. По същата логика и съчиненията на апостолските ученици и техните наследници се раждат в такъв контекст, доведен на бял свят от пряката потребност на църквата, така че да обслужват различни нейни вероучителни, организационни и богослужебни нужди. Епохата на написване на повечето съчинения в това най-ранно време от развитието на църковната книжнина обхваща условно втората половина на първи и първата половина на втори век. Може да се твърди, че повечето от новозаветните канонични книги са били вече написани и са представлявали безспорен авторитет в църквата, когато са съставени така наречените съчинения под апостолско име и когато учениците на апостолите или апостолските отци или апостолските мъже, по различни начини се наричат в науката, са извършвали своята проповед. За разлика от писанията на светите апостоли, които намираме в Новия Завет, част от които са писани от самите апостоли, други пък от техни приближени ученици са поставени на хартия. Така наречените съчинения под апостолско име от края на първи началото на втори век почти със сигурност е установено, че принадлежат на апостолските ученици, които са записали апостолска проповед. Те са писани от техни ученици, но в църковното съзнание са влезли под апостолско име, доколкото повече от тях изразяват именно думи на апостолите, които са били слушани като живо слово в църквата и са влезли в нейната жива богослужебна и мисионерска памет. За първите християни обаче Свето писание или агиографии, или свещено писание, или арагаоте, или арагафи, е сборникът от книгите на закона, пророците и така наречената премъдростна книжина, т.е. това, което в църквата днес или в по-късни времена наричаме Стар Завет. Той има висок авторитет не само за самия Господ Исус Христос, но и за неговите преки ученици. Малко по-късно се появява концепцията за Стария или Ветхия Завет, Палявия Тики на гръцки. За апостолите той просто е писанието и графи или свещените писания или анаграмата, чието изпълнение са новозаветните събития. Самият Господ Исус Христос недвусмислено е говорил за своето земно служение като за изпълнение на това писание. Не мислете, казва той, че съм дошъл да наруша закона и пророците,
Не да наруша, съм дошъл да изпълня. Защото истина ви казвам, докато не е надето, земята ни една йота, ни една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. Матей 3:18 В същия друг си думите на св. Апостол Павел, аз ви предадох най-напред на това, което бях приел, че Христос умря за греховете ни според писанията, като тази графа на гръцки, че той бе погребен и че на третия ден възкръсна според писанията. Първо послание на Коринтяните, 15:34 Писанието има своя происход и съществува благодарение не на друго, а на въплъщението на Божия Син. Както при въплъщението в историята извечното Божие Слово става плът, така и в текста на писанието Божията слава се разкрива в човешка реч, в човешка мисли. Все пак, канонът на старозаветното писание в еврейската религиозна общност, в късноантичния юдаизъм, все още не е напълно установен по времето на светите апостоли, или по-скоро се установява именно в тази епоха. Докато безспорните авторитети на сборниците на закона, Тора, и пророците на Илин са ясни, около тях гравитират редица други еврейски писания с пророчески, премъдростен и исторически характер, които представляват част от традицията, но не са в същата степен както законът и пророците, двата сборника, първични сборника на писанието. Респективно, това е така и за евреите, респективно така и за църквата. И в крайна сметка, респективно за целия човешки род, който е призван да влезе в един момент ескатологично в църквата. В крайна сметка, именно това е общността, в която Бог общува с човечеството. Появата обаче на понятието Стар Завет предполага наличието на идеята за Нов Завет на Бога с човечеството. Текстовете, описващи служението на Исус Христос, Неговата смърт, възкресение, основаването на църквата, както и дейността на Неговите ученици, се схващат като изложение на Новия Завет, на Новия Завет, за закон като цяло. Те обаче потвърждават казаното в Стария Завет за Месията, за Божия избавител на човечеството от греха, от властта на Сатаната. До края на II век тези текстове, плод на апостолската проповед, се остават група съчинения с безспорен авторитет, които обаче в християнското мислене не се вписват в един сборник текстове, обособени и фиксирани като отделно от останалите множество християнски текстове, които се ползват в църквата тогава. Старайки се да пресъхранят апостолското предание в писмена форма, членовете на църквата в началото нямат идеята за установяване на строго определен канон на новозаветното писание. Поради разпространението обаче на множество други писания, произведени от различни, най-вече еретически течения, които заимстват идеи от християнството, но ги претълкуват по свой собствен начин и извън древното предание, налага се да се изготви такъв точен сборник с безспорно авторитетните книги за общността на църквата. През 2-3 век, най-вече с усилията на ранни християнски автори, като св. Ириней Лионски, св. Полит Римски, Тертулиан, Климент Александрийски и Ориген, широко се възприема идеята за съставяне на новозаветен канон. Но този процес не минава без възражение. Едва през 4 век църквата успява да разреши споровете около канона на Новия Завет, т.е. около това, кои точно книги влизат в числото на новозаветните свитъци. Трябва да сме наясно, че в онзи период все още нямаме кодекси и представата за новозаветния сборник по-скоро е, представете си, една кожена кутия, кръгла кожена кутия с свитъци вътре, а не една книга. Това е много важно да го осъзнаем, че с древните християни такъв тип книги, каквито познаваме ние от 6-7 век типа книга в подвързан вид, не е съществувало. Те са благали с свитъци. След последните постижения на библейската наука, може да се отбележи, че някои новозаветни текстове, като второ послание на апостол Петър и вероятно други канонични новозаветни писания, са по-късни от най-ранните съчинения от графата под апостолско име. Например, учение на 12-те апостоли със сигурност малко по-рано. Затова можем да заключим, че
творение, запазени под името на апостолите и под името на техните ученици, присъстват в така нареченото новозаветна епоха. Именно по тази причина, до установяването на новозаветния канон, т.е. постигане на единогласие в църквата, кои книги са боговдъхновени и свещени и кои са просто душепотезни четива, написани от богоозрени мъже, някои текстове под името на Свети Климент Римски, съчинението Пастир на Осуем, учението на 12 апостоли, посланието на Свети Игнадий Полоносец, посланието на Свети Поликарп Смирненски и други, тук там из древнохристиянската книжина се споменават като книги на Новия Завет. От друга страна, за непредубедения читател няма съмнение, че в сравнение с новозаветните текстове, съчиненията под така наречени под апостолско име и тези на апостолските мъже и апостолските ученици нямат същия авторитет, въпреки че вдъхновени епископи като Игнатий Богоносец, Поликарп Смирненски, Климент Римски са останали в съзнанието на църквата като богоозрени мъже и безспорни авторитетни сърци. От тяхното творчество се запазва малко на брой, но изпълнено с дълбоко и вдъхновено богословие послание. Още в онази епоха, когато още не е фиксиран новозаветен канон, се забелязва авторитетът на новозаветните текстове като боговдъхновени. За разлика от наложилото се през 16 век на Запад разбиране за канон на писанието като просто списък от заглавия на дадени авторитети и книги на Древната църква, които Древната църква всъщност схваща като канон наистината нещо друго, доста по-широко, в крайна сметка нещо доста по-богословско. За да разберем какво е то, би трябвало да изоставим противопоставянето на писание и предание, появило се след възникването на реформацията 1500 години по-късно и отразено в Тридентския събор на католиците. В крайна сметка това се е случило в съвсем различни обществени и идейни обстоятелства, много различни от тези в първи век. Нужно е да погледнем на християнската православна традиция или на това, което наричаме предание, като нещо цялостно, интегрално, а не като фрагментирана действителност, така както го представя Тридентския събор. Това, което може да се нарече канон на истината или правилна вярата, на правилната вяра, която е тясно свързана и с това, кои книги на писанието се смятат за боговдъхновени, е изразено още с въпроса, следоточие на Евангелието според Матей, зададено в Кесария Филипова от Господ Исус Христос към неговите ученици, а вие за кого ме мислите? 16 глава, 15 стих. Именно на този въпрос се опитва да отговори цялото християнско богословие, така както са се опитвали да го направят апостолите от момента, в който Христос ги е запитал. Този въпрос е централен не само за апостолите, техните ученици и цялата святоотеческа традиция до късна Византия, но дори и днес. Всъщност, текстовете, създадени от апостолите и от по-широкия кръг Христови ученици през втората половина на първи век, представляват опит да се отговори именно на този въпрос. Описанията на елементи от неговия земен живот, думите, които е изричал, делата, чудесата му, всичко това е опит да се каже нещо за значението на неговата личност и дело за хората. Начавайки да интерпретират всичко, което са имали пред очи, апостолите създават една традиция на рефлексия именно на този въпрос, като така създават онова, което до днес в църквата се нарича предание или традиция. То представлява една очудващо единна оценка на това, което Христос значи за всички, които вярват в изкупителното му дело и представлява критерии за прочета на тези събития, както и за цялата история на човечеството. По думите на отец Георги Фуровски, това предание е преди всичко херменевтичен принцип и методология на църквата и нейното съборно съзнание. То разглежда писанието в неговия цялостен контекст, там, където то е създадено, именно в средата на църквата и съобразно целта, за която е създадено в перспектива на собствената си основна идея – избавлението на хората от греха. Свети Ириней Леонски, пряк ученик на апостолския мъж Свети Поликарп Смирненски, нарича тази основна идея на писанието с гръцката дума «ипотесис», от нея произлиза българската дума «хипотеза», но в гръцки означава съвсем друго нещо. Това е червената нишка на цялата история на Божественото домостроителство,
което започва с творението и върви към личността на очаквания Месия и към второто пришествие, обещано на апостолите от самия него. Още от времето на самите апостолски ученици, а може би и при самите апостоли, в рамките на горепосочената рефлексия започва да се мисли сериозно за приемане на устойчив критерий за това как познаваме Христос и по какъв критерий оценяваме интерпретациите относно неговото земно служение и личност. Във връзка с този въпрос ще стои въпросът за ролята на писанието и формирането на канона на Новия Завет и следователно отношението между писание, традиция или предание и църковен авторитет като цяло. Тази поредица от решения ще стои в основата на мисълта, че Христос е Бог Слово или Божие Слово. Останалите въпроси, които идват по реда си, как Исус Христос се отнася към Бога, Неговия Отец и към нас, Той Бог е и човек ли е? И ако е така, как е един Господ? Освен това, ако Той е образ на невидимия Бог и това до какви изводи довежда, че Бог да бъде изобразяван и обратно? Как схващаме онези, които са създадени по образ Божий, т.е. какво влагаме в думата човек и така нататък? Не случайно цялата богословска рефлексия на св. Апостол Павел тръгва от разглеждането на човека, от преценката относно неговото греховно състояние и нуждата той да бъде избавен. Новозаветните документи или онези, които до края на II век вече се смятат за канона на Новия Завет, в тази най-ранна епоха от историята на Земната църква имат особено значение за нея. Те и група от други текстове, както вече казахме, се разпространяват по неписано правило като съдържание на Новия Завет на Господа с човечеството. За да разберем какво точно е канонът на истината или правилото на вярата и в какво отношение то се намира с Новия Завет, който е ясно различен като сборни текстове от края на II век, би трябвало да мислим за него в контекста на една по-широка система от фактори. В тях би трябвало да се включи целият символичен свят на писанието, това, което наричаме днес Стар Завет, чрез и в който от самото начало личността на Господ Исус Христос се интерпретира от Неговите ученици от апостолите. За да схванем кой е Той, явно няма да си недостатъчно чисто обективно историческите свидетелства за това, че Той е роден от Мария при управлението на император Август. Още се води спор за точната година в новозаветната наука, че порок Той е юдей, растен от провенето на Понтий Пилат и така нататък. Интерпретацията на апостолите, че Той е син на живия Бог, въплътено в Слово Божие, не може да бъде подмината, тъй като тази интерпретация се явява отражение именно на този старозаветен библейски език и символика, които пак според апостолите имат съсредоточение именно личността на Исус Христос, Месия, обещания Месия в Стария Завет, помазан, син на живия Бог и избавител на човечеството от греха. В крайна сметка, нали всичките версии на Евангелието на Матей, Лука, Марк, Йоан насочва читателя именно към мисълта, че това е, което се е случило с Христос, е станало според писанието, като тази графас, а не е произволен акт в една хаотична история или пък действие, извършено от някакъв късноантичен пътуващ учител на светска мъдрост. Това виждаме ясно още в първите авторитетни новозаветни сборници, Павловите послания, които имат ранен происход и са особено любимо четиво в църквата, които вероятно са създадени още през 50-те или 60-те години на първи век и бързо се разпространяват като сборник, единен сборник, така наречения корпус Паулин. Малко след това възниква четири Евангелието, синоптичните версии на Евангелието и по-късно Йоановата версия на Евангелието и останалите новозаветни текстове. Разбира се, не бива да забравяме, че в онази епоха и малко по-късно, като паралелни и гравитиращи около авторитетните гореспоменати книги започват да се пишат така наречените апокрифи, които в общи линии запълват хронологичните празнини в евангелското повествование и задоволяват любопитството и интереса на обикновения вярващ. Те като че ли представят една по-народна тенденция в писането на църковно повествование през онази епоха. Някои от тях дават много ценни сведения относно личности и почитани в църквата като светии, за които сведенията в Евангелието не достигат, както и за липсващи сведения от живота на самия Господ Исус Христос. Те обаче не отговарят на горепосочения критерии на апостолите и затова за тях не се мисли като за част от апостолското предание в пълния смисъл на думата, смятайки, мислейки за новозаветните книги. Или пък
други са оказали, други такива неканонични текстове са оказали влияние върху богослужението, примерно неканоничните Евангелия на Яков. За такива книги не можем да кажем, че не са част от преданието или негов плод. Така че, когато разглеждаме такива избори, би трябвало да сме много внимателни в оценката си на тях. Много често в светската литература тя ги нарича просто апокрифи. Трябва обаче да имам предвид, че думата апокрифа, апокрифи в древнохристиянската литература, особено вземали на всеки хисарийски, не винаги е еднозначна. Може да означава книги, които църквата отрекла. В други случаи може да означава книги, които просто не са популярни. В трети случай може да означава книги, които са скрити от публично четене. Така че, когато употребяваме тази дума, трябва да сме внимателни. Тъй като от една страна имаме апокрифи, които са писани от еретици, които явно че църквата отрекла, от друга страна имаме такива книги, като Евангелието на апостол Яков, които определено са вдъхновили огромна част от православната химнография и в същото време не са канонична част от Евангелието, но пък са били четени и са били ползвани като вдъхновение за древнохристиянските автори. Така наречено последно апостолско време, приблизително 70-135 година, както самите Христови апостоли, така и първото поколение техни ученици, стават гарант за автентичността на учението и за полагане основите на организацията на църквата, вътрешната организация. Не е случайен фактът, че съчинението учение на 12 апостоли всъщност носи оригинално заглавие учение на Господа, предадено на народите чрез 12-те апостоли. Освен събиране и съгласуване на наличните свидетелства за времето на Исус Христос и първи опит за освояване на наличния материал, за свидетелство от авторитета на апостолите, както се пише в тяхно име или от тяхно име с техните думи, в тази епоха се появяват и личности, които започват да задават мнение от свое име, т.е. как на тях им е предадено учението на Христос по апостолско приемство. И при все това, навсякъде из тази книжина забелязваме, че те говорят с пълно съзнание за огромния авторитет на апостолите. Не случайно, Свети Климент Римски, Свети Игнатий Богоносец, Свети Поликарп Смирненски не само говорят с думите на апостолите, но и самата форма на техните послания и същите като при така наречените пастирски послания на Свети апостол Петър, Свети апостол Яков, Свети Евангелист Йоан Богослов. Така. Така съзнанието, че има критерии за правилен прочит на писанието е свързано тясно с канона на писанието и съответно на канона на вярата и изповедта, че има един Исус Христос, един роден син на Отца, който е единствен, го е обяснил от Йоан 1.18. Канонът е предпоставка за четене на писанието в неговите собствени понятия, т.е. канонът на истината, където писанието е тяло на истината. Липсата за съзнание, за традиция и предание довежда както гностика Маркион през 2 век, така и протестантския професор по църковна история Адолф фон Харнак през 19 век до отделяне на старозаветния закон от Евангелието, след като се отказали да ги прочитат типологично в рамките на една единна традиция. Всъщност, за да се запази принципността на алегоричния и типологичния прочит и за да не стане той произволен, както при някои тълкователи като Ориген или при гностическите учители като Василит, Маркион и Валентин, остава и критерият на прочита на писанието, прието от апостолите и предадено на техните ученици. С други думи, това е прочитът на преданието. Самите текстове на Евангелието представляват интерпретативни негови версии, например, техните заглавия в традицията са останали като Евангелие според Евангелион Катари, следва името на евангелиста, които се намират в тесни отношения с закона, псалмите и пророците.
Но тези интерпретативни версии не са базирани върху индивидуален прочит, а както вече стана ясно, върху опита на цялата общност, на цялата църква, потвърждаван непрекъснато в нейната богослужебна практика. Първите поколения ученици на апостолите, или така наречените апостолски мъже или апостолски ученици, са свидетели на точно на този процес на отстояване на истинския прочит на евангелските събития, делото и личността на Месията, Божия помазник. Тази група автори, известни като апостолски мъже, според английския учен Лампе, не се отличават с особена оригиналност и не са от основно значение. Те според него по-скоро са ценни като документи, предаващи живата атмосфера на църквите в първите десетилетия от нейното основаване, активната проповед, самото начало на гоненията, пъти от чувство за общност с евреите на първите юдео-християни, до изразено напрежение за свидетелство и религиозна общност и така нататък. Макар и да отчита историческата стойност на тези съчинения, това, че те дават ясна представа за рецепцията на новозаветните текстове в църковния живот, богослужението, милосърдната дейност, организацията на църковния ред в тази епоха, той обаче не отчита това, че тази група съчинения отразяват най-вече апостолското тълкование на делото в общността на Христа. Те са ориентирани изцяло към новозаветните извори и в множеството си използват езика на писанието, като не привнасят никакви нови изразни елементи, тъй като характера на християнската проповед в онази епоха не го изисква. Не го изисква поради факта, че като че ли християнството не е още забелязано и разпознато сред множеството общности в онази епоха от страна на езическите власти и съответно не се е превърнал в обект на системни гонения и теоретични нападения от страна на по-образовани представители на езическата върхушка. Все пак, нека отбележим, че така нареченото мъченичество на свети Поликарп Смирненски, което представлява послание от Смирненската до Филомирийската църква, произхожда някъде 50-те години на II век, както и посланията 7 на брой оригиналните на свети Игнати Богоносец, виждаме в тези текстове началото на гонение на езическите власти срещу християните, но те явно са подтикнати, така поне речи от текста на тези съчинения, от юдейската общност в градове като Смирна в Мала Азия, на Антиохия в Сирия, или пък са напълно необосновани и неориентирани като гонението на Нерон срещу християните през 68-ма, когато и умира апостол Павел и апостол Петър. Като цяло съчиненията на апостолските ученици, така наречените апостолски мъже, са написани по откъслични поводи и имат изцяло несистематичен характер. Те представляват най-вече идеите на Павловите послания и Евангелията, като често излагат новозаветни и изобщо библейски идеи в по-тесна семантика, като например свети Климент Римски цитира месианските пророчества за страдащия раб Господен от книгата на пророк Исаия 52-53 глава и 22 псалом, само за да направи нравствен урок на християните в Коринт. Той представи картина на смирението на Господ Исус Христос, което според него би трябвало да им покаже и на тях как да се смиряват и съответно на смирението си да върнат презвитерите, епископите, т.е. епископа, който преди това се изгони. Известното като второ послание до коринтяните на свети Климент започва с изложение на Христовата саможертва заради нас, но не развива тази богословска идея, а продължава с въпроса какъв би могъл да бъде нашият отговор към него. В духа на една религиозно-законова старозаветна по своя характер, действително с авторът на това малко по обем послание, имащо повече характер на проповед, отвръща на тези на този въпрос, изтъквайки, че личното поведение като пример може да се ползва подаянието, както подаянието за греха. Също така, авторът се опитва да даде някакви духовни съвети, като поставя в иерархия поста и молитвата. Той решително определя поста като по-достойно отговор на Христовата саможертва от молитвата, но пък и тя е ценна. Разбира се, подаянието е също засегнато от него като особено важен израз на ранохристиянска духовност. Макар и запазен като послание или писмо, този текст явно е проповед, риторичен текст. Още повече, че в 20-та глава самият автор казва, че чете силно на глас своето съчинение, така че явно става дума по-скоро за
проповед за умилие, която има увещателен характер и е обърната към вярите в Христа. Призовава към чист християнски живот, искрена вяра и говори за възкресението с път. В контекста на този есхатологичен акцент, разбира се, стои личността на Господ Исус Христос, като Бог човек и Спасител. Като твърде древен текст, тази ранна християнска умилия може да ни даде представа как се ражда и развива като жанр на християнската проповед, която върне началото си още от древноеврейската религиозна традиция и може да се наблюдава в късноантичния текст на четвърта макавейска книга, както и в самите проповеди на Господ Исус Христос. Прекрасен пример е проповедта на планината или в проповедите, произнесени от самите Христови апостоли, запазени в малък обем в книгата Деяния на Светите апостоли. Нещо подобно наблюдаваме и в ранния документ учение на 12 апостоли, 1 до 6 глава, където се цитират Христовите думи за двата пътя – на живота и на смъртта, на духовната гибел и на спасението. Просторен е пътя, казва Христос, който води към погибел, тесни са вратата и тесен е пътят, който води към живота. Матей 7:13-14. Както и думите на пророк Еремия. Ето аз ви предлагам път на живот и път на смърт. 22 глава 8 стих. В това съчинение под апостол Филимон обаче забелязваме една тенденция към разгръщане на тази новозаветна идея във вид оглашение, апостолска проповед, целящи да призове и подготви към приемане на Таинство Кръщение. Може да се предполага, че тези евангелски и пророчески думи са потикнали апостолите да дават на своята проповед форма, формата на учението за двата пътя, т.е. то да бъде нещо като универсално мото на тяхната проповед. Това е явно както в думите на св. Апостол Павел за учението за пътищата от 1 Коринтян 4:17, в книгата на Евангелист Лука Деяния на св. Апостол, където апостол Петър в Йерусалим каза, че Бог му е дал да познае пътищата на живота. В град Филип и жена му има Лидия, по повод проповедта на апостол Павел, разкрива тия човеци да се стават път на спасение. Можем да дадем и много други примери от новозаветните текстове за това учение. По същия начин темата за двата пътя се развива и в други ученици на апостолите. В оригиналното послание до Коринтяните на св. Климент Римски, 36 глава, се казва: този път, възлюбени, в който се намирахме, е Спасителят наш Исус Христос. Намираме тази идея и в посланието на апостол Варнава, 18-20 глава. Тук учението за двата пътя като че ли представлява обещание на новозаветното учение и обещание за спасение. В второ послание до Коринтяните, запазено от един апостол Климент Римски, наблюдаваме пък направо изваждане на идея от старозаветната книга Товит, даденият по-горе пример с Деянието, например. Разбира се, в сравнение с тези текстове, Павловият корпус, Павловите послания имат много глобален характер, но все пак. В съчиненията на немската историко-догматическа школа от 19 век тези автори са силно пренебрегвани и смятани за упадъчни, цитирам, в сравнение с новозаветните. Адолф фон Харнах в своята история на догматите изказва твърдението, че след като откровението е дадено в това, което той нарича първично благовестие, при последващите поколения в църквата то се трансформира в, казва той, гръцка метафизика. От само себе си става понятно, че такова твърдение е обусловено по-скоро от вълнението на либералното протестантство в края на 19 век, отколкото от последователно научно изследване на проблема за възникването на християнското богословие и отношението на тази тема с въпроса, кой точно е Христос и какво отношение има неговата личност към нашия човешко битие. Интересно ще е да отбележим, че този подход към древнохристиянската книжна не цели нищо друго, освен в крайна сметка да докаже, че тя не е християнска, поне в нейния, в пълния смисъл на думата. Както правилно отбелязва британския патрис Лампе, няма да е честно спрямо св. Климент Римски, св. Игнатий, св. Ярин, св. Поликарп и към други писатели от тази епоха да ги определим като по-малко християни, които са докарали един вид упадък в качеството на църковната проповед и учение след великите постижения на апостолския век.
Ако сме последователни и обективни, би следвало да подчертаем, че съчиненията на тази група църковни писатели би следвало да се съизмерва с съчиненията на Свети Евангелист Лука, с посланията на Свети апостол Яков и Юда, както и с посланията под името на Свети апостол Петър, или с някои така наречени апокрифни съчинения от този период. Не е случайен фактът, че Свети Йоан Богослов е влязъл в църковното съзнание именно със словото Богослов, Теологос, название дадено на много малко личности в църковната история. Йоановото Евангелие и пророческата книга Откровение са от по-късните новозаветни текстове, макар да се, да кажем така, да се набиват на очи, не са представителни текстове за онази епоха, а представляват особени и изводи на благодат. Съчиненията от тази епоха са писани по конкретни поводи. Съчиненията на апостолските ученици са писани по конкретни поводи. Много често по чисто канонически поводи. Крайна сметка, в онази епоха нямаме още канонично право, така че в повечето случаи те уреждат конкретни проблеми в конкретни църковни общности. Тук може да споменем един свети Климент Римски, който урежда въпроса в Коринфската църква. Посланията на свети Игнатий Богоносец, в крайна сметка, пък са отправени към малки църковни общности по време на пътя му от Антиохия към Рим, където трябва да пострада мъченически, и засягат наистина конкретни въпроси, интересували тези малки общности, а те не разгръщат цялостно учение за грехи и спасение, както примерно прави свети апостол Павел. Така че не е честно да твърдим, че тази група съчинения са второ качество християнска литература. Напротив, те са напълно в духа на апостолското богословие. Благодаря ви.